Здравейте, приятели! Аз съм Яна Иванова и днес отново бих искала да си поговорим за граматика. Ще си поговорим за 3 често срещани грешки, които напоследък чувам постоянно. И затова искам отново да си поговорим за тях. Първото нещо е как да кажем, че сме правили нещо преди 10 години, преди 5 години. Много често се казва before. Тоест, например, изречението аз живях в Париж преди 15 години. I lived in Paris и тук чувам да се казва before 15 years, което е грешно. На английски трябва да използваме думата ago. Изречението да стане I lived in Paris 15 years ago. Ago отива накрая, след като кажем периода. Или пък учих английски преди 10 години в училище. I studied English at school 10 years ago. Отново не забравяйте да сложите ago след периода. При нас е преди 15 години, на английски е 15 years ago. Отива на края на изречението. И използваме past simple, минало просто време, защото действието е приключило и минало свършено действие. Няма връзка с сега. Но ако не искате да кажете уча английски от 10 години, ще трябва да използвате present perfect continuous. I have been studying English for 10 years. Не използваме since. Използваме for 10 years. Или ако все още живея в Париж. Искам да кажа, че живея в Париж от 15 години. Ще трябва да кажете I have been living in Paris for 15 years. Въпреки, че може да се каже в този случай I have lived in Paris. В принцип може да няма разлика или разликата да е съвсем малка. I have lived in Paris for 15 years. Докато ако кажете I lived in Paris 15 years ago, означава, че съм живял, вече не живея. И последната грешка, която често чуваме предлозите, свързани с дените от седмица. Например, в петък, в събота, в неделя не се казва in, а се използва on. Да, знам, че in се превежда в, но специално за дните от седмица трябва да кажете on Sunday, в неделя. Но ако пък е сезон, на български казваме през лятото, на английски е in summer или in the summer. Съответно, ако може да е през есента, in autumn или in the autumn. Значи тук пък е in. На български превеждаме on. Ако това видео ви е било полезно и ви е харесало, може да го споделите със свои приятели и познати, или пък също така абонирайте се за канала, харесайте канала, защото забелязваме, че 80% от хората, които гледат видеята, не са абонирани, а когато натиснете камбанката, всъщност ще помогнете на канала да се развива по-бързо. А ако някой от вас желая да си подобри английския, сега има време до Коледа значително да подобри с едно ниво, може да се свърже с мен или пък да подаде заявка на линка, който ще намерите под това видео, и ние съответно ще се свържем с вас да изберем кой е най-удачният вариант. Може да е в група, също така в момента имаме и свободни места, още 1-2 за индивидуално обучение, така че може да се възползвате. Have a good day and see you later. Bye!